Иначе така, това е возията и да е смисъл. Возията е, значи, тесничка е, смисъл, по-тесничка от таковата от E-клас, нали? Смисъл, аз съм карал 3 часа с E-класта. По-тесничка е, ама за малък човек, по-малък човек по-скоро не става. Двигателя, между другото, не знам какво му стана, ама в началото беше някакъв много... викам, това е много тромав такъв двигател, ама някакси сега се разработи, не знам какво му стана, сигурно вдигна температура или сега в момента пише, че 80 градуса, нали? И са такова се разработи. Дори не съм го сложил на спортен режим, но това е в момента комфорта са едно. И че го сложа на спортен, да видя какво ще стане. Добре, много добре, в смисъл, значи не може въобще да говорим, нали, за другата кола, за B-клас, нали, защото не се в момента иска да смени с тази такова. Да, колата стои стабилно на пътя. Няма просто, аз не знам кой си купува такива високи коли. Просто няма нищо общо с това. Добре, ще направим малко снимки вънка.